Тези от вас, които са гледали предишната серия, видяха как капитан Пеко Войвода и неговите другари, поради предателството на Яни Кехая, попаднаха в ръцете на турците, то попадна здраво, вързан и под конвой. Били закаран най-напред в Гелиболската тъмница, но там заради едно провинение, за което няма да разказваме, вие ще видите какво е то, е бил изпратен под силен конвой в Солун, и то некъде да е в прочутата кървава кула, известна още под името Канлакуле, откъдето не е имало случай някой да избяга. Това е било рано на смърт. Въпреки това, Петко Войвода и неговите другари успяват да се измъкнат под тази кървава кула. Как е станало това нещо? Самият Петко Войвода е разказал на своя биограф, Стоев Шишков, когато след освобождението на България е разказал за своите пътила. Начина на своето избавление той го е така разказал накратко, за голямо съжаление, но се състои горе-долу следното. Когато ги закарат при Вали Паша, за да бъдат разпитани, преводача е проявил към тях една явна за хайдутите, скрита за Вали Паша симпатия, и обяснил на Пашата, че това са хора, попаднали по недоразумение тук доведени, че те са зидари, които са се скарали и вбили след това при разпределението на парите. Затова трябва да бъдат върнати от Драба, където местните полицейски власти да ги оправят. И така и станало под конвой, разбира се, вече по-слаб. Те са били върнати обратно в Драна, по пътя за Драна. Хайдутите успяват наистина да се измъкнат, и ще видите как, това няма да го разказваме. И така те се освобождават. Сега, има едно обстоятелство, което заслужава да се отбележи, а това е, че съществува едно предание, освен на разказът на Петко Войвода за тяхното освобождаване, което гласи, че те са попаднали в Канлакуле, обаче там, с помощта на един хлебар, са могли да избегнат, той ги просто ги сложил в своята затворена каруца и успял да ги изведе, и след това те са напуснали града през една от неговите порти и така са спасили. Това е вече една... Но има и още едно обстоятелство. Това е според мен по-интересното. Че Петко Войвода пред един от хората, на когото разказва своите пътила по това време, е споменал, че един халит ефенди е неговия господ. Това са точните думи на този човек, които за щастие са останали записани. Което показва, че и тогава е имало турци, които, разбира се, са страдали, може да кажа, еднакво с християните. От подписничество на агите, на деевете, на спахиите, нали, на административната върхушка. Това е било така. И че малко ще трябва ние да променим нашите шаблонни, ви казвам, представи за турците, че като е турчета, непременно, нали, ще е черен. Пък като не е турче, непременно ще е бял. Няма такова нещо. И нуждах също, имало справедливи хора. Имало е хора с остро политическо чувство. Имало е хора, които са били вече завладени от реформаторски дух. По това време вече интелигенцията, главно младите, те по-късно се наричат младотурци, така са известни, са съзнавали, че трябва решителни реформи да се направят, за да, как се казва, да оцелее империята. И много е възможно някой от тези хора да е бил именно някой от тези младотурци, или поне предходниците на младотурците. Този халит ефенди именно, който според нас наистина е успял да помогне на Петко и да направи така, че да могат те след това отново да излезе на свобода. Така че в тая серия вие ще запознаете с този халит ефенди, който не отговаря на, бих казал, на шаблонните представи, нали, за турчин. И един хубав, според мен, образ и исторически верен образ. Старали сме се и по-нататък в разработката на филма. Вие ще го видите това и в по-късните серии, където той се среща с не само с халит ефенди, но и с някои други турци, да бъде верни на историческата правда, която се състои в това, че и при турците имало наистина хора справедливи, хора, които еднакво са страдали редом след българите. От подписничеството на агаларите и на административната върхушка. Така че желая ви приятно гледане на тази серия. Thank you.
Кои са ти атаците? Казвай. Чуваш ли ме? Умиго. Сега чуваш ли ме? Тогава разбери. Три пъти още, като те опухам и няма да имаш очи. Ти ако не проговориш, другите щат. Продължавайте. Ти си почини навън. Аз ще я свърша. Сега нас ще се хванат. Какво иска той от тебе? Отиде да нещо не е харесал. Иска да ги пресуши. Каквото и да ви питат, ще мълчите. Пет бесилки стигат. Чакай.
Кирко Лопетко. Заведи си го, повикай доктора тук. И да не излиза без да го повикам аз. Ебе. Ако си каже атаците, ще е добре. Само дали ще проговори, не знам. И над Геур. Я да доведем жена му и да я хвърлим в ръцете на арапите. И както я обича, да видим няма ли да каже. Жена му няма да пипате. Тя е вече оставила. Ай, баща й се оказа един от първите хора, Фенс. Ти разрешите ли кайма към ефенди? Урунус. Нещо ново ли, Клико? Новото е, че Осман Ага е станал вече следовател. Той е захванал да върши и моята работа. Затова моята заплата е вече харам. Той дълг да си я върна. Как така? Така е, Каймакам Фенди. Разпитите води той. Аз само два пъти попитах. Ваш херсъзина. Къде са моя таците? А турбата с вар? Чаров ли да го водим пред съда? Той е херсъзин и видял сметката на правоверни. Както сам го е признал. Щом го е признал? Сам е окачил въжето на врата си. Защо от тук нататък ще горите очите му свар? По кой закон? Тая държава има закон! И ще ни изкараш май виновни. Виновни сме. Ако се гледахме работата и закона, щяхме да съдим тие, дето му горят очите свар. Законът сега не прави разлика. Това е геурски закон. По този закон лежи туграта на падишаха, мула ефенди. На мене тая тугра ми стига. Ефенди! Ефенди! Остани! И си прав. Падишаховите закони трябва да се спазват. Ти си върши работата, както законът го изисква. А Осман Ага да си гледа потерите и в твоите работи повече няма да се меси. А на дъно! Евет! Каймакам ефенди. Аз ще ловя разбойниците. Ти ще ги мажеш в мехлем. Та е работата, че едните разбойници ловиш, а с другите делиш! Такива думи... Има свидетели. Осмали. Тие същите, дето Кирко Лопетко ги е уловил и под клетва накарал да изоставят храмистото. Сега са живи и здрави. Работят в един талян. Кой талян?
Все едно. Седниха ли те, Фенди? Не биваше да си гневиш, Халите Фенди. Трябваше двамата първо да поприказваме, ала не си. И какво излиза сега? Излиза, че Кирко Лопетко не е годен сега нито за разпит, нито за съд. И правя предложение към Макам Ефенди. Да му се даде легловка уша, че това дето го е вършило с мън. Ако излезе пред съда, ще я направи заразил и срам. Лъжето на Кирко Лопетко му е в кърпа. Дори да беше вината му в това, че е убил Чауш Мустан. Кое му е в кърпа и кое не, ще го решават съдиите. А не аз и ти, мола ефенди. Аз ще вървя. Остани, ние искали ефенди свършихме. Аз съм съгласен с това, което казахте, Халит ефенди. Изпълнявайте закона. Благодаря ви, Каймакам ефенди. Така е, като заразахме старите закони. Ей, ти, Каймакам, дето му идисваш на тоя французлия. Ама не го ли виждаш, че дипния сума си? Че може тъй да не седи пред валията, че да се чудим откъде не е дошло. Не го ли чу? Ние са живи. А ти е известно кой е бил за тях. И за това кой, кои... Старите закони, Каймакамът бе кале. А сега при новите, всеки французлия, да викаш, може да подложи под калеврите дине на кора. А на дън му? Тогава с хайдутите не бива да се бърза. Пред съда и те може... Та налитът му за това настоява нещанта ви. А ти се сърди, че му уйди съм. Те до съд не бива да стигат. И те и иначе ще ги обесят. Ами колкото по-бързо млъкнат, толкова по-добре. А дали Осман е казал той с кого дели? Знам ли? Какво време настана? Ей, Каймакам. Да не можеш да заколиш един неверник. Защо да не може? Ако да речем фукне неверникът да бяга от кауша, забиваш му един куршум отзад или отпред. Откъдето ти е начелам? Ако не рекат да бягат... Колко му е рекът?
ти да видим, можеш ли да го прочетеш. Кой я издал? Аз ще питам. Ти, Арнути, на времето ти пожили. Защо? Не били убивали. Решихме и да не ги убиваме. Поискахме да върнат всичко, каквото са взели от овчарите. Е, върнах ли? Казаха, че всичко не могат. Защото половината от ограбеното отивало за джоба на Карагаларен Осман, с когото били ортаци. А казаха ли, че Осман дели с някой друг? Не помня. Караварина, ако разбереш, ще ги убие. С нея си поливам ядовете. Да ти кажа какво ми харесва с тебе. Харесва ми това, че докато са били вързани, не си дал никого да пипнат. Такъв е нашия закон, ефенди. Е, не писан, ала закон. И си ги бил почерпил с тютюн. А нашите турлаци карат на кестерме по-старовремски. Времето вече не е старо. Ето, гърците направиха вече държава. Сърбите направиха от кога? А утре ще да дигнете глава и вие, българите, и сте я надигнали вече. Ако имаше и у нас закон, нямаше да се съсипе царщината. На раята без закон, на Нагорно и да е все под коляно. Затова се и бунтувате. А защо, Халит ефенди, не го кажете това на пашата? Иди на визир. Казах го. И затова съм в Фере, следовател на Кауша. След като съм учил законите във Франция 4 години кусор. Казах го. Пиян да черпиш, на глук да свириш, мъртъв да кадиш, все едно похваща. Всеки гледа кокала. Да хване кокала в тази държава. За това ще ти видят сметката. Позволите, Халит ефенди, да ви попитам. Имате ли семейство? Ела, прочети. И подпиши. Ти не го прочете. Аз ти вярвам, Халит ефенди. Свободен си.
Аз давам. Къде бе, коза траталка? Искам. Стигане, стигане. Не да криш хата си. Ем ги не знаеш, ем пък. И колко дена сме вече тук, Вагелчо? Ами... Ханам да чекте, кожа ма гевде, йога деди. Тая неделя писали, дето бях болен. Шест месеца. Без три дни. И колко ли още не остава, Адас? Гос, ако не дадат въжето, както го дават на такива като нас, колко остава? Карал пак. Пресметни, Вангелчо. Нищо няма да ни остане. Ти? Ако не дойде нещо по-добро. Гледай. Откъде се надяваш да ти дойде? Откъде бе, Вангелчо, се надяваш да ти дойде по-добро? От Бога да речем. Ти чакай Бога. Да те калеса с бъклите да се върнеш у дома си. Какво да правим тогава? Аз смята да бягаме. Ами ти, а? Те са вече озрели. Три лати и половина е стената. Ще иде ни за една седмица. Пръста под сламата. Всичко е обмислено. Ти си го вече измислил. И аз и другите. Тогава Бог на помощ. Само дете майка си, кога гледаш? Ако не беше тая пуста ракия, ако не се бяхме разгащили, ако стоя не се беше затирил за дома си. Клетва трябва да сторим. Жена, своя или чужда, никога нищо. Се намерим отново в шумата. Ти чакай първо да излезем път. Два камъка да бутнем и на рамка. Готови ли сте за до вечера? За това рачене буклука. Има ли сами да искат?
Да ти бе. Хайде. И ти, хайде, чабук, чабук. Ево, татък. Майче, тази вечер се канят да бягат. Работата тази вечер ме е напечена. Какво ще стане тази вечер? Ще пазим до Зандана, какво ще става, не знам. Казано ни е да си пука на месо. Осман Агани се е заканил, ако нещо изтървем, живи да ни удере. Аллах бим берекят версия. Добре. Запрете ги в друга килия. Отговаряш за тях пред закона.
Интересно, как си се отзовал там по време на бягството? Още по-интересно е, Каймакам ефенди, от гледаще на закона, как бягството е било организирано и по-точно подбудено. Законът. Като че ние сме против закона. Вие не знам. Но има и против. Не разбирам. Ако прочетете това, което е написано тук, Каймакам ефенди, ще разберете, че бягството на петимата хайдути е било подбудено от Осман ага, за да има възможност да ги убие. За какво му е на Осман ага да се прави този излишен труд? След като е известно, че хайдутите ще увиснат на въжето и без неговата помощ. Преди да увиснат, те надявам се ще бъдат съдени. А когато бъдат съдени, те ще разкажат, че нашия Карагаларин е дал закрила на местните разбойници, за да участва наравно с тях в поделбата на плячката. Доказано ли е това? Доказано е. И вероятно във връзка с тия доказателства е неочакваната и загадъчна смърт на въпросните разбойници. Какво предлагаш следователю, за да бъде законът изпълнен както се полага? Предлагам хайдутите да бъдат изпратени веднага в Соло и да бъдат съдени там. Тук тяхният живот е в опасност. Мога ли да видя? Бойренос. Добре. Хайдутите веднага ще заминат за Солон. А тебе ще искам да преместят Гюмюрджина. Там е хубаво място, като за теб. Тази папка трябва да върви с тях. Аз ще имам грижа за това. Нещо за Гюмюрджина да попиташ? Гюмюрджина е хубаво място. Желая ти все така добра служба в името на падишах.
Тия хайърсъзи трябва да ги караме в Сол. Хайде! Трагвай! Дугери, аго, от Мароне. Дугери, Дугери. Какво сте ви запарели? Е, скарахме се. Излъгани драгомайна с парите, аго, сбихме си. Ето ни сега вас. Каквото сте надробили, ще сърбате. Е, ще сърбаме, аго. По-бавно, аго. По-бавно ще се подсякаш. Кратка ме вече. Ушулим от тази лигата. И да похапнем. А? Масрафът ще от мене. Вътре ще ни гледат, сире. Вземи каквото трябва и да похапнем на сафалък. А, ето, товар, ето. Пришли, Раш. Е, не веду. Чакай, чакай. Не може. Ама, кава. Много кистерне. Карел тук. Не искам. Хайде, бурам, ага. Бурам, код дал Господа. Yeah.
Макария! Ама, това е с полиция! Това е, бе, тем не че човек, хванат сърволите, щом веднъж са ги изпуснали. Към сухата река. А, добре дошъл. Здрасте, здрасте. Здрасте. Най-после. Отирите ви са. Идват насам. Не думай, бе. Вземай. Вземай, вземай. Други не можах да взема. Дръжче. Дай. Стои ли? Новички, новички. Ето това хубаво ми. Барут. Барут ли? Чакай. Тя да видим. Браво, бе! Да не става, Жан? Те не беше ракия! Ами, кем се оцет, кем се барут? Как си, ми разам. Сире, здраве. Домръкнало да се овардите. Стъмни се, ще е по-лесно. Чакаме да се стъмни, ще закъснее. Thank you.
Ай, добре ли се? Леш. Айде. Айде, айде. Ще го дерем ли или само ще го колим? Ти наистина заслужаваш да бъде заклан. И даже одран. И не защото се ме гонили хващал. На теб такава ти е службата. А заради невинните бити и прибити по твоя заповед и с твоята ръка. Гръмна и край. Малко ти е осмага. Ще се накарам да се пържи с трема след цял живот. Обрасни му и да е мусак.
Вземи моя. Вземи, вземи. А сега бе им върви се със здраве. Има камера. Всички сте свободни. Изпраща ви Петко войвода Каймакам ефенди. А къде е Османага? Не знае. Да се намери и доведе веднага тука. Марш! Можеш ли да почакаш да се облика? Проведена ти от хайдутина. Не си ти Карагалар, а Кокоскар. Моля, Каймакам ефенди, кой е ваш тото? Защото ще ми издадеш, че съм ти бил ортак ли? Бъди рад. Аз ще запуша устата ти с пръст преди да си още разинал. И ще разкаже как причука четирма османлии, за да прикрие следите си. Ако потрябва. Макар че, като те гледам Османага, това няма да потрябва. Кокоскар! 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 Кълча! Ала, здрасти. Виж. Ето и тютюн да запушите и да не се стряскате, като ви кажа, че заради вас от Келибол идва кавалерия. О, кавалерия цял. И с кавалерия не можем да се бием. Разбойници можем да бием, ама войска... Ами, ще трябва да се разпилеем. Ще трябва да задимите към островите, войвода. Имам сигурни хора там. Ще получите дрехи на гемията на Стериус. Той ще ви чака. Стериус сам проводи хора. Иска да се срещне с вас.
Да не е някой капан. Разговарям с главата си, войводо. Ще дойда с вас. Дръж. Не ви ли е идвало на ума да вдигнете и вие въстание за народна свобода? Малки са ми силиците. Малки. Тие малки силици вдигате цялата кавалерия на Килибол на крак. А какво ще, ако силите ви станат по-големи? Ако ви помогне и свободна Гърция? С Хайдоклук много не се постига. Чукни тоя, гръбни фоня. Отмъсти на трети и четвърти. А рубията остава и след тебе. Така е. Какво предлагаш? Аз съм човек на Революционния комитет за освобождението на Крит. И идвам като пратеник на комитета. Там знаят за вас не само от вестниците. Знаят и всичко за вашите юначества. И те ме изпратиха да ви предложат да дойдете в Атина. Може да помогнете нам, а ние вам. Стоините ли, войвода? Да. Елате. Какво ще ми отговорите? Утре ще ви кажа, Кирилс капитан. Клетва се клехме. Кръст целувахме. Кръв с кръв срещнахме. Побрати не станахме. А сега? Пак побрати не се оставаме. Може пък да е за хубавото и. Тегето са 200. Ние 200 не можем ли да станем? Не е челама в бройката. Друго трябва тук, побрати ме, друго. И друго ще върве да диря. И кога ще се видим пак? Ами, ще се търсим при Вангелчо в манастир. Те ли се разбираме? Айде.
Thank you.